И здравейте на всички, аз съм Отко и това много пречи, трябва да го намаля. Усилно се още. Така ще бъде, да. И здравейте тук, както вижте, сме в другия профил. И да, ето многодека. Тук ще играем специално за специалния челендж. Обаче тук трябва да фейлнем малко. Естествено това ще го спестя, защото не мога да пусна втори турнамент. Мисля, че 10 има, да, 10 има. Но какво се направи? И да, ще го спестя. И здравейте отново. Много мънтам камерата. И здравейте отново. Ето направих доста фейлове само заради вас. Изхарчените 10 джема. И имаме и малък чест. До Реара. Окей. Помислях си, че Реар може да е Уис, защото ми трябва. И нека влизаме и надявам се да стигнем до 3 победи. Так му трябва да принцес естествено. Това е драфт чалендж. Окей. Ето тако малко драфт чалендж. Лъчката. Дълъг. Така за сега малко противника ни е по-силен заради боулера, но какво да се направи? Добре. Хайди. Че трябва. Добре, няма да започнем с принцеста. Започваме и така. Ще ударя и така, просто Crown Tower, защото съм на умен. Пека майко. Тук малко, доста той ме прецака с тази пека и с този боулер. С този боулер. И затова тук слагам принцеста веднага, за да защити поне малко. Обаче това естествено не става, защото принцеста е много топ дефенс. Маля, ушите ми, хора, ушите ми. Фейл тук. Пак ще пуснем мускитарката. Да ти. Не! Това не трябваше да се случва. Ще пуснем Уис като за малко да ги такова работите. Нека видим тук какво става там. Окей, доста ги фармим там. Окей. Там за тази кола няма кола да се притеснявам. Само дето не виждам на колко демидж. Само сега да не пусне пак пека, защото аз ще съм рип тогава. Но наистина, нещата вървят много добре сега. Така ще слушам тази принцеска. Така да има! Аз цял човек. Аз без да искам. Добре. Това е много хубаво. Фак. Ама това е много хубаво пак. Защото... да ти такова на таковата. Юджин. Така, рип сме. Поне имаме светкавица, която доста ще помогне. Обаче това беби дракон ще не помага, хора. И това нещо не помага. И това нещо. Добре. Сега просто трябва да се защитаваме. Защото вече имаме кулата енче, зета. Те, че някога се притесняваме. Обаче и той ни е взел доста от нашата. С това не смятам да ме взима! Сега ще ни вземе, дами и господа. Yes! Той имаше фарбол, нали? Да. Първа игра фейл. Какво да кажа? Добре, поне имаме Crown Chess и може и да го съберем този епизод. Дълъг. 8. Аз съм на 8.
Това спират. Трудно. Сега, той има много смътен дек от моя страна. Аз имам малко по-так дек. Ако ми да голямата пека, просто... Ох. Валка. Честно не. Ще пуснем това. Само не трябваше Аспирит. Очаква си се от негова страна. Пусне Аспирит. Не, добре напредем, че. Това нещо трябва да го вземем задължително. Фак. Да направим доста демидж. Да. Пиум. Аз съм реп. Ще пуснем... Ах, да ми... От, бъгнали... О, това ще го снимам, хора. Как са ми се бъгнали москитарките. Всяко мога да пусна две москитарките, ли? Защото са ми се бъгнали, хора. What the... Как ми се бъгнаха москитарките? Не съм бъгала така играта. Окей, направихме мегата много демидж. Окей. Направи се. Ух, майко! Fuck me! Rip me! Що има електро? Окей. Не, yes! Много хубаво се получи това. Окей. Пак са ми се бъгнали. Как става това? Сега ако пусна... Това ще се оправят ли? Моля ли се напълня това с това? С москитарки. Ама ще имам две. What? Защо по дяволите имам две москитарки? Окей. Сега не съм бъгла така играта. Нека намалям малко, че е много звук. Окей, това много ми хареса. Вземам колата там. И няма да е фейл това. Обаче, как по дяволите става това? Ето, бъгна ми се москитарката. Нека да не ми се е бъгнала. Юджин! Те ли каза? Не го чух. Сега той ще ми взе в последната момент. Моля да му взима 3. С 3 москитарки. Yes! Добре, това много добре се получи, хора. Дори вече имаме... Колко москитарки са това? О, донейтнали съм. Колко москитарки са това? 3. Тъкмо да мога да ги вдигна за XP, защото вижте колко малко ме става до 10-то ниво. Аз съм 8. Да. Така. Стават ни още 2 корони да краун честа. Имаме още един краун чест. Сигурно не ма хейтете, че избирам някакви супер тъпи карти. Но да. Дори болера си го взех, което е нещо хубаво. О, той ме дал балун, което е още по-страхотно. Се. Какво каза боулер? Окей, това е много яко име, хора. Не трябваше това да става. Това не трябваше да става въобще. Сега съм мегата полицака. Не, това не трябваше да става. Даваме нещо, което е с толкова много елексир, че просто няма на къде. Окей, принцесата да там да нафарми нещо. Дано. Фак.
Булир! Но някой вика булир. Искам да ми се падне бандитка тук да ползвам. Бях играл на бандит чаленджа. Но доста фейлнах. Не, как ме прецака. Да напълне бомбата. Окей, сплаш има ли? Прецаках се. Не более да направя нещо. Нищо не го правя. Точно го сложих, хора. Значи, по-точно няма как да не го сложите. Разбирате ли? Наистина, точно го сложих. Добре, това не се получи. Както аз исках. Ак дано. Добре направи демидж, което не беше. Хубавата цел. О, добре. Сега правим това. Боулир. Давай, боулир. Аз и без това му взимам кулата, така че ще почнем другата, защото вече сме една друга като цяло. Така че тук ще сложим принцеста. Там да нафармем. Дано да ни я видим. Се да я знам. Окей, ако това не трябваше да го правя, видя я. Принцесата не! Прецаках си принцесата, хора. Аз съм голям кръг. Прецаках си сам принцесата. Окей, взех му кулата, хора, взех му я. Да му вземем и втората, което е малко невъзможно, хора. Не се знае. Възможно. Окей. Съвсем доволен съм. Имаме и Crown Chest, което е нещо хубаво. Да ми са падни легендари. И между другото имам 2 легендари. Сега ще ви покажа. Сега нека... Ето. Crown Chest. Никога не ми се е правил от Crown Chest. 5. Добре, така. Ето, имам 2 легендарни Лава Хънда, но не го ползвам. Лава Хънда ми се падна от Free Chest. Free. А пък Lumberjack от Legendary, който ми се падна от Battle. И надявам се на Legendary. Какво има тук? За мускитарката. Ще снимаме и на Clan Battle, но от таблета вече. Как звучи само? Но нека първо да си вземем бомбера. Защото прави си плаш. Това. Лъчката. Аз си викам лъчка. Али бе, човек. Не като да избереш между 2 легендари тъчи. Ниан Спаркито. Което е нещо хубаво. Сега да направят някакъв демидж. Колкото да го заплаша. Да му такова. Добре, за сега са много заплашени. Има 2 легендари. Като не ми е дал легендари. Окей. Знам, че не трябва Спаркито да се пуска там. Нема съдете. Аз съм много нов на тази... Ох, майко! Какъв демидж! Колко искам Спаркито. Да го пусна... ще го пусна и тук. Yes! Там скитарка няма да ме наложи толкова сама за всеки случай. Не. Добре, тук пускаме лайтинга задължително. То не значи има лайтинг. Ох, мале, колко хубаво се получи, хора. Това нещо. Колко хубаво се получи. Окей. Let's go. Този звук много ме дразни. Ще самата карта много ме дразни. Защото може да удари само веднъж.
Окей, сплаш. Добре, сега ще направим на другата. Кола демидж, то доста... Сега там ли ще е такова човек? И аз нямам нищо. Що? Ще пуснем тук спаркито малко. И е така. За всеки случай. Колко демидж ми направи човек. Аз имам лайтинга тъйче. Сплаш! Сплаш демидж! И му вземам там колата. Знаех си, че няма да ме взема съвсем. Ах! И само вземаме. Окей. Лъчката. Окей, да, игра бием просто. Имаме лайтинг, тъй че той колкото и да ме спира. Просто няма да ми спре лайтинга. Би трябвало, освен ако не е някакъв хакер, да не ми спре лайтинга. Но това е невъзможно. И е така да му запомня едно спарки. Пиу! И тук спечелихме хора. Точно в последния момент взехме колата, само заради спаркито. Да... Сега може реар, нали? Не реар. Помислих, че ще му... Come on. Ще да вляза. От двете страни имам такова. Да. Никога да се го купя. Добре, стана почти 20 минути клипа, това не ми беше целта. Но както и да е, надявам се клипа да ви е харесал. И това от мене. Харесате, ако ви е харесало. Харесате клипа, абонирайте се и